много любов и внимание. Така Албена Сергисова приготвя своите ястия в кукетното си ателие в Монтана. По професия Албена е машинен инженер, но не практикува, защото нейната истинска страст е готвенето. Защото ми доставя радост, защото ми доставя удоволствие, защото ме прави щастлива, защото виждам плодовете на своя труд много бързо и всичко зависи от мен. Тя едва на 30 години, а вече има отличие за иноватор в бизнеса в конкурса «Новите успели» на фондация Local Food. Ето какво мотивира Албена да участва в престижната надпревара. Local Food, както споменах по-рано, е организация, която така или иначе е много непомогна. И която вярвам, че там няма лъжа и измама. Ако кандидатствам, няма да... ще получа обективна оценка, няма да се чувствам след това по някакъв начин предадена или... неоценена. Нещата бяха много прости. Имаше формуляр, попълних формуляра. По някакъв начин се оказа, че всъщност отговарям на изискванията за допустимост. Така че това ме мотивира. Младата производителка се ориентира към здравословната храна. За Албена това е храната, която се консумира с удоволствие и с мярка. Тази, която е направена с любов, с внимание, с качествени суровини, с местни продукти, ако е възможно, с сезонни продукти. Това е. Здравословната храна се приготвя по-лесно и в никакъв случай не е скъпа. Към продуктите, с които работи, Албена е изключително взискателна. Старая се да избирам суровините си по качество, не по цена. На първо място е техния произход с необходимите документи, които удостоверяват тяхното качество. Повечето от продуктите, които са в склада ни, са с биопроизход. Някои са с органичен произход, а други са от производители, които са в преходен етап. Много се старая да вкарвам суровини, които са български, ако е възможно. Такива са, например, брашната, с които работя. За съжаление, много трудно се намират качествени ядки и качествени семена, защото масово хората и по складовете не ги се храняват правилно, след което съответно това се отразява на качеството при нас. Но да речем, че аз съм се опитала да намеря правилни партньори в това отношение. В момента в ателието си чаровната производителка приготвя сурови бомбони, сурови печени сладкиши с ядкови блатове и кремове, хляб без мая и други печива. Всичко е по собствена рецепта. Работи директно с клиенти. За Албена Сергисова комуникацията е много важна. Държа много на комуникацията с клиента, държа те да бъдат крайен брой клиенти, които да обслужвам, за които да правя специални неща, които да познавам, с които да експериментирам, те също да експериментират, те също да водят свои познати, близки хора и по този начин да имам клиентска база. Не държа продукта ми да бъде на някой раф забравен и никой да не се грижи за него. Напротив, аз смятам, че продукт с качествени суровини, с такава добавена стойност, трябва просто да отиде там, където хората се грижат за него. И затова към този момент не работя с търговци, така да се изразя. Държа наистина продукта ми някой да се грижи за него и да го предлага също любов и внимание, каквато аз съм го произвела и го предлагам. Албена се занимава с иновативно сладкарство вече 2 години. Не случайно се казва, че всяко начало е трудно. Нейното начинание не прави изключение. Трудно беше първо да се сблъска с това статукво. Хората какво харесват, хората как живеят, хората какво ядат, че въобще това е най-последна грижа, какво здравословно хранене. Изобщо така... ако мога да се изразя, да се сблъскат двата на свята. Това беше по-трудното нещо. Другото трудно нещо беше самата реализация на идеята, тъй като всяко начало е трудно, но аз от една друга сфера, в която съм работила известно време, на която съм била посветена, изведнъж ми штраква и аз отивам в едно друго направление, като един парашутист се пускам в едни нови направления, някакво ново поле съм, където трябва да се оправям сама. Това беше по-трудната част, която аз трябваше да се запозная с законодателството, с нормите, да се обуча, да самообуча, да намеря експертиза и така нататък, която в крайна сметка да доведе до този резултат, аз да си регистрирам в обект, който да бъде изцяло легален
с легални продукти, с легален износ на стоки към клиент, така нататък, всичко да бъде от до по конец. Две години по-късно. Нещата вече са по-спокойни, но трудности винаги има. Въпреки това, производителката на веганска храна не се отказва. А кое кара млад човек като нея да остане в малкия град и да се бори? Малкият град е също като крайен квартал на големия град или нещо подобно. Хората са едни и същи проблеми, всеки се оплаква от едни и същи неща. Тук може би различна е гледната точка, но има своите предимства. За съжаление, хората тук не са толкова отворени в сравнение с хората, които са в големия град. Но пък за тази сметка пък самия процес на налагане на нова марка, на това да пробираш бизнеса си, да го започнеш е малко по-лесно, качели, защото финансово не е така толкова тежко, както например да вземеш някакъв по-голям град. Но всяко нещо си има предимствата, аз въобще не страдам от това, че съм в малки град, не го правя въобще на проблем някакъв въпрос. Единствено това, че с доставките имам известни трудности, тъй като все пак така по-финансово тежи на крайния продукт, това, че има такса доставка, нещо подобно на суровина. Това е единствения недостатък, може би. Пред камерата ни Албена сподели, че за съжаление българите нямат навик да се хранят много здравословно. Но се съгласи да ни покаже как се прави вегански шоколад. Любим десерт на деца и възрастни, който по нищо не отстъпва на този, който се предлага в магазинната мрежа. В момента ще направим една алтернатива на купешките неща, които децата си хафват. Правим я от само три съставки. Лешни кофтахан, мед и какао. И съответно си слагаме някаква пропорция, която на нас ни харесва. Ще видите колко лесно става. Примерно аз я правя. Започвам с едни стандартни мерки. Примерно едно към едно. След това, когато разбъркаме и опитаме, ще преценим дали това е нашата пропорция за сладост. А ето и няколко полезни съвета за тези, които имат смелостта да опитат сами да си приготвят лакомството. Важно е медът да бъде необработван, да не е нагряван, да е натурален. Когато купувате мед, бъдете сигурни в доставчика, който ви доставя мед. Не си купувайте някакви медени субстанции, които са имитация, за да може да се възползвате максимално от природата, от това, което тя ни дарява. Сега ще си какао. Какаото, колкото и да го избирате качествено, в крайна сметка това е последният продукт от какаовите зърна, след тяхната обработка, така че въпреки това, че има някакви хранителни качества, далеч се различава от хранителната стойност и въобще полезните свойства на какаовите зърна. След като добави какаото, Албена започва да разбърква сместа. Ако тя е прекалено гъста, може да прибавим още мед. Той прави веганския шоколад по-сладък. Тайната е в съставките на мигвани Албена. Трябва да експериментирате, въобще да няма да записаме това, че нещо може да объркате. В крайна сметка всичките съставки са достатъчно полезни на себе си. Държащите на лошки тахан, защото ми е много любим. Лешни коли тахан е страшно богатно минерално. Особено когато е направен само от лешници, които са дехидратирани, не са препечени. Има страхотен аромат и вкус. Към получената смес могат да се сложат и други продукти, като ванилия, кленов сироп и така нататък. Всичко зависи от личния вкус. След това веганския шоколад може да се намаже и на филейка, да ви е сладко.